Какво става, пичове? Сега приключих преди малко моята тренировка. Днеска тренирах крака и след малко ще кача новото ми видео в секцията видеоклипове, в което ви показвам аз как съм прогресирал, какъв гръб съм направил, какви упражнения правя за гръб, какви упражнения правя след това за бицепс и накрая правя корем, така че ще бъде много интересно. А сега ще ви покажа моето след тренировъчно хранене. Тук за протеин съм си сварил 5 яйца, като съм сложил 2 цели яйца. Общо като протеин имам около 40-50 грама протеин от яйцата. Една люта чушка тук съм си сложил. 120 грама варени картофи с 100 грама замързени зеленчуци съм си сварил. И в общи линии тук в тая порция имам под 500 калории. Като цяло е богата на витамини, на фибри и на бавни въглехидрати. И яйцата като цяло са едни от най-добрия източник на протеин, когато сваляте и сте в дефицит. За още и други интересни видеа можете да се абонирате за канала.